на зигзаг, както са конусите. Значи един демонстрант, кой ще бъде? Един демонстрант, който да бъде... Добре, Емо, тръгвай сега на зигзаг, така. Обръча, въртиш. Вътре и въртиш. Един път. Така, да се види. След като си извъртял обръча, идваш към въжето и почваш да скачаш. 3 пъти. 1, 2, 3. Пускаш го и на бегом. Разбрахте ли? Огнените черепи, Турбо 5000 и светкавиците. Сега само след свирка се тръгва. Казвам ви жеста 3, 2, 1 и като свирна тогава. Върти обръч и скачаш 3 пъти. 1, 2, 3. Добре. 3 пъти не завърша. Стига толкова. 3 пъти. Давай. Стояне. 3 пъти. Напред. Напред. 3 пъти. Върни се, Крис. Дай. 3 пъти. 3 пъти въже, 1 път обръч. Последните участници решават финал, първо, второ, трето място. Огнени черепи първи, втори, Турбо 5000 и трети светкавиците. В момента ви запиша. Топ 18 бира не се пива. Може би човек. Дай,